Има изготвен график за ремонт на тротуарите в Русе. Това обясни заместник кметът на Общинско предприятие комунални дейности Наталия Кръстева. 15 служители ще преасфалтират поетапно бордюрите през лятото. Кръстева добави, че целта е да се подновят повече райони. Местната управа апелира гражданите за повече търпение. Общински служители ще проучат обстановката по улица Юндула, за която сигнализираха възмутени обитатели.